Каква е тая кола, бе? Мали едно време, като бях и аз бърз и яростен. Майко, сега ще видим. Хайде. Здравей, синко! Може ли да пробвам колата ти? Бате, ти си някакъв дърт, бе, брате, ти ще се разпаднеш. Како като съм дърт, аз на времето съм бил състезател, състезал съм се за Шумахер. Искам да си припомня, когато бях млад. Ти си дъртак, бе, виж се, бе. Како като съм дърт, бе, ти какво, подценяваш ли, ме? Кожа и кости. Обаче, ако я подкарам, ти взимам колата. Айде, давай да пробваме. Айде. Зато и аз дали мога да карам или не. Аре, бе, за днеска ще стане ли, бе, дъртак? Кане, бе, ти знаеш Влизай. кой съм аз, бе. По-бързо влизай! Ей, сега, бе. То се разпадне. Ой. Браво. Аре, бе, брат, врътни този ключ, бе! Врътни го, бе, нема те чакам 2 часа, бе, брат. Бате, а верите ми колко ще се смеят на това, няма да повярват, просто е бати дъртак. Гледай къв е бавен. Какво прави това, бе, брат? И какво стана, синко? Скри ми шапката, човече. Ай сега ми дай ключовете и документите, както се разбрахме. Не, не. Другия път. Не, брат. Не подценявай старците. Айде, чао. Не, брат.